Щом си казал... А вие ще вземе да сринете моста, ама... А тия как стръвно чакат с въжето горе. Сери пъти на суши, на какво ще правиш вън? Можеш, Енкела. Голем ли е? Сега ще дам по-малък. Чоко, дай му шанс да си тества лебедката, бе. Те извадиха и я вързаха. Ти направо му даде шанс с тези твои думи. Джека освободен. Я верно поди по-далеч. За къде още го пускаш? Аха. Нищо бе, той ще префърли на следващия бе. Има доста колци до другия брак. Чакай да не отлипсват. Мали са там. Дай да се снимаме един друг, какви сме убави. Това показва признаци на живот, ще излезе. Тук беше добре да видим от другата страна колко се разчекнал. Те офроудерите ме обичат да гледат колко се разчекнал. Не съм го задържал това. Аз мислим дека да му е той, трябва малко. Да. Нищо ти няма. Чувствай се наказан малко.